Дами и господа, този поздрав е специално от Яшар за неговите златни братя Оскар, Сабдула и Али, директно от Франкфурт! За истинските мъже! За честта! Яшар думата си на две не прави, той действа със замах. С чест върви през живота, пред нищо няма страх. Минал е през тежки дни, видял е хора и лъжи. Днес до него са останали само истинските души. Парите идват и си тръгват, но кръвта не се продава. Братството е най-голямото богатство, до края остава. Четирима братя, една сила, никой няма да ги раздели. Яшар, Оскар, Сабдула и Али, до последен дъх, гръб за гръб, нали? Не пипайте моите братя, че белята сама ще дойде. Във Франкфурт цъкал е един, за семейството живеем, с чест напред ще продължим. Много хора искат да ги сринат, много завист хвърлят зад гърба. Но колкото повече говорят, толкова по-силни стават те сега. Фалшивите приятели отиват си с парите, но истинските братя остават до последните дни. Яшар не обича показност, не живее за чужди очи. Делата му говорят силно, затова Франкфурт за него мълчи. Щом някой пипне братята му, няма връщане назад. За Оскар, Сабдула и Али дава всичко, това е неговият свят. Братя като бетон и скала, никой няма да ги препъркърши. Яшар, Оскар, Сабдула и Али, завинаги един до друг вървим. От Франкфурт до целия свят, нека всички да го знаят. Истинските братя не се купуват, с чест живеят и побеждават. Този брутален поздрав беше от Яшар за Оскар, Сабдула и Али! От Франкфурт!